откъде да започна с този трак. И цакафет ми такафет, младото правим, сглобяваме ли го пак. За първи път ми е ръце, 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 оковани, превърнати в ненужни погледите, празни като птици, търсят беговете южни. Дълга и тежка се оказа зимата ментална. Къде отиваш, когато римата ти е банална? Спите вие, аз през това време рисувам с химикалка върху лист, стримите диктувам и редувам. Контактувам с познати хора, разни не са обикновени, други като мен заразните ли иначе. Няма как да значи нещо, защото се обърка римата и стана пак зловещо. Като тъмни лини, плюс тъмен бит от тъмен диджей на гробована скреч прави. А публиката вика, хей, нека да се пробвам да напиша нещо. Слънцето напича, вече знава ми горещо. Никога не ме е бивало в писането на рими. Опитите ми обаче винаги остават си неповторими, неповторими. Изживявания изплуват бавно в мен, щом се отпусна и запаля, а чашата до мен. Понякога се сещам и припомня с часове какви неща сме правили, когато бяхме ние деца. Дете младежа, после остаряваш, гледай опитите месеци, ако се преживяваш. Един ден взимаш, на другия ден даваш. Това е то, все някак си преживяваш на земята, не, по нея. Душата горе, тяло като тлея. И би момече, какви са тия паранормални парадокси. Ден се обяснява още първи урок си. Си или не си, това е съществен въпрос. Не схопилявай живота си, не го превръщай в крос. Душата си разкри, мерзиче помогни, стискай зъби, примогни напред да продължи. От живота аз ще причинявам всеки ден. Ще ти натрапвам с този гостоден. Този трак за първи път ние момчета, но да помним откъде пристигаме. Не сме извънземни, ямболски газета сме, не обикновени.